Махме. Следваме. Припомням, че имахме F е 0 е по-малко от единица, т.е. имаме нашата случайна величина P1 не е концентрирана в нулата. И U от T е единица плюс очакваме брой възстановяване от момента T. Тогава U от T е по-малко от безкрайно за всяко T. Това е което имахме. И доказателството го направихме, беше вярно, когато видяхме, че ако T0 е такова, че F от T0 е по-малко от единица, то видяхме, че U от T, което също така е единица плюс N от 1 до безкрайност, аз ще кажа T0, е по-малко или равно от единица плюс, това го видяхме миналия път, на степен n и единица ft0, ако искате. И това е по-малко от безкрайност, стига това нещо да е по-малко от единица. Така това. Така. Следователно, ако F от T е по-малко от едно за всяко T, то теоремата е доказана. Сега трудността е, ако, значи какво означава? Ако имаме случайна величина T1, разбира се, която е базирана на процеса на възстановяване, ако T1 не е ограничено, т.е. вероятността T1 да е по-голяма от T, е по-голяма от 0 за всяко T, т.е. например T1 е експоненциална, Пуасонова, или каквато искате с безкрайен брой възможни стойности, които отиват към безкрайност, разбира се, то теоремата е доказана. Проблемът е, когато за някоя Т-звезда, кое да е Т-звезда, за което е изпълнено едно такова неравенство. Добре. И сега ще трябва да се справим в този случай. За да докажем, че U също е крайна функция за тези числа. Тоест, нека FT звезда е единица, точно което написах, и целим FT звезда да докажем, че е по-малко от безкрайност. Понеже T звезда е произволно, за кое да е T звезда, ако това е единица, можем да покажем, че FT звезда е крайна, толкова време да показвам. Добре. Какво ще направим от тук нататък? Вижте каква е идеята. Ето това изискване тук ви казва, че все пак вашата случайна величина не е точно 0. Значи, ето това са възможните стойности, има някакво t0, така че ft0 е по-малко от единица или вероятността t1 да е по-голяма или равна
по-голямо Т0 е по-голямо от Т1. Тоест, нашата случайна величина може да приема стойности по-голямо от Т0. Да кажем, тук е вашето Т звезда, което си интересувате. Сега ще напиша два пъти Т0, K пъти Т0, K плюс 1 Т0. Има някое K, айде ще напиша така по-добре отгоре. И това ви е да кажем K Т0. Значи съществува някое K, да го кажем K равно на K0, така че K0 по Т0 е по-голямо и равно на Т звезда. И сега идеята е да покажем, че окей, това нещо може да е единица, но ако взема K0 конволюции, това нещо е по-малко. Това е целта, към която се стремим. И идеята е, че в тази конволюция тук, да я припомня, е звезда, извинявам се, това не е нищо друго, освен сумата на тези K0 случайни величини, тежи да е по-малко и равно на Т звезда. Това е, което искам да изследвам. И това е единица минус допълнението. Добре. Сега, защо ми е по-удобно да работя с това събитие по-голямо от Т звезда? Защото за него мога да поискам тежи да е по-голямо от Т нуля. Значи аз ако си взема събитието, т.е. и първите К нулево на броя стъпки да са по-големи от Т нулево, това разбира се се влага в събитието, което се влага в събитието, защото К нулево, Т нулево е по-голямо и равно на Т звезда. Това е значи тук изисках всяка една от стъпките едновременно от тези K0 стъпки, всяка една от тях да надвишава това T0. Тогава следователно, след като всяка една надвишава T0, тяхната сума трябва да надвишава K0 по T0. Но това събитие се влага в това, защото T звезда е по-малко и равно на T0 K0 и е много по-лесно да надминем T звезда, отколкото да надминем T0 K0. Следователно, вероятността е по-малко и равно от ето тази, която ни интересува. Е, ама те са независими събития тук, така че това не е нищо друго, освен единица минус FT0 на степен K0. Но FT0 е със сигурност по-малко от единица по допускане, така че това нещо е по-голямо от нула. Следователно, ето това нещо е по-голямо от едно. Тази вероятност е по-голяма от нула, от нула и тази е по-голяма от едно. Извинявам се, по-малко от едно, вярно си е по-малко от едно. Защото нещо вада, нещо положително, това е по-малко от едно и следователно ето това е по-малко строго от единица. Сега това ще си го запиша. Ето тук, ето звезда към него,
Т звезда е по-малко от едно, ще поставя да е равно на куб. Някакво куб. Добре. Сега Q от T е единица плюс сумата G от едното безкрайност, Т звезда, извинявам се, е звезда K, Т звезда, G, извинявам се. Сега, за тези, които са F звезда K, аз мога да напиша какво мога да направя. Значи аз мога да ги разбия постъпчено. Плюс и така нататък или записвам по друг начин, аз мога да го напиша като сумата е от 0 до безкрайност, сумата от G равна на K от L, K 0 от L от 0 до K 0 от L плюс 1 минус 1 F звезда, G, T звезда. Тоест по кратностите на камолево ги разделям тези неща. Но вижте сега. Първо, което отбелязвам. F K0 L от T звезда не е нищо друго от вероятността сумата G от 1 до K0 L T G да е по-малко или равно на T звезда. Това е по дефиницията. Това нещо, разбира се, мога да го напиша последния начин. Само за момент. Си ги разделям на камолеви. Само за момент. Значи ще си взема първите до камолеви. Без едно. След това ще си взема онези. Камолеви. Ело. Само ще чуя тук дали да не извадя единица. Добре, това не е толкова. Сега ще видите как ще го напишем. Добре. Добре, добре. M от 1 до L, трябва да съм внимателен. Сумата от, кажем, G от... Това е малко, една от по-трудните и по-скоро техническите уреми, че тя не е толкова трудно, честно казано. Сега само трябва да внимавам. 0 до K без 0 без 1. Само да внимавам. T MK 0 плюс G. Значи ще го взема от... Я да видим сега какво ще стане. Ако M е равно на... значи ще бъде от 0 до L. До L без 1. Добре. След това ще трябва да стартирам от 0 до K. 0, добре. Значи, айде от 1 до K. Надявам се, съм ги избрал правилно. Но каква е идеята? Аз това искам да разбираме в технически детайли. Идеята ще се нагласи. Всяка една от тези всъщност има разпределението на ето тази. Значи, това е също така по-малко е равно на всяка една от тези случайни величини, аз ще ги кръста YN. Това е може би най-техническата част от тази лекция. Значи това е Y модул до някоя дребна неточност. Това е
Защото ако цялата сума е по-малка, ако всяка. Ако цялата сума е по-малко и равна на тези звезда, още повече, всяка една от тези суми е по-малка и равна на тези звезда, затова имам тази, това неравенство. Защото факта, че това нещо е по-малко и равно на тези звезда, изисква всяка една от тези суми, които са тук, да е по-малко и равно на тези звезда, защото ако една е по-голяма от тези звезда, край, всички стават по-големи. Но те са независими, защото плащат независими интервали на случайните величини. Аз това ми трябва, че тази картинка. Това е 1, това е 2, това е К0. След това имаме К0 плюс 1, това е 2 пъти К0. Това са първите К0 случайни величини, вторите К0 и така нататък. Това ми беше идеята. Ема те са независими, защото са непресичащи си. Това е всъщност F звезда, F звезда К0. Т звезда на степен L, защото са L на бой, или това е Q на L. Това искам да покажа. Това е, че ако сумирам L пъти такива K0-леви орки, ще получа L2 равенство. Също така, е по-малко или равно на... Защо? Защото това е вероятността К0 плюс L плюс К0 по L плюс G случайни величини, които са сумирани да бъдат по-малки или равни на тези звезда. И разбира се, това е много по-трудно, защото имам повече сумируеми, отколкото само първите К0 по L. Така че това нещо е изпълнено. И това е по-малко или равно на Q на L. Тоест, представете си, че си вземете първите, това са ви К0, след това си вземете отново последните К0, това са L на брой, 1 от 2 L, и след това имате още няколко G, да кажем още G. Е, сумата на тази плюс тези, плюс тази група, плюс тази група да е по-малко и равна на тези места, е много по-трудно, отколкото сумата на тази, плюс тази, плюс тази, без тези. Затова имаме това неравенство, което е тук. А пък то е по-малко или равно на Q на L, от което видях. Значи тя е технически трудно да се запише, но е идейно просто да се разбере. Значи всяко едно нещо от тези тук, сега това ще го напиша. Индексите и има малка грешка, това няма да е фатално. Ще сменя индексите до, значи с KL, ще бъде K0 без 1 и тук ще бъде, като сменя индексите, G плюс K0 в L. Ема ето това нещо тук е по-малко или равно на Q на L. Значи това е по-малко или равно на сумата L от 0 до безкрайност и сега имам Q на L-та имам K0 пъти. Значи K0 от Q на L-та, което разбира се е по-малко от безкрайност. Пак повтарям, технически сложно да се запише и дейно е просто. Ако не можем, ако вероятността T1 да е по-малко и равно на Т звезда е единица, няма да ползваме T1, а ще ползваме крайна сума T1 плюс T2 плюс TK0, стига тази вероятност за тази сума да е по-малко от единици, после просто ще манипулираме тези сумируеми. Но това е най-може би скучната и техническа част от днешната лекция. Това, което ще дискутираме. Така. Така, има и още една. Добре, сега вече ще видим към наистина по-важен резултат, за който беше важно да знаем, че тази функция е крайна. Значи до тук знаем, че N от T върху T се схожда почти сигурно към 1 върху U и за Пуасон процес очакването на N от T върху T е просто ламда по Т, Т е равно на ламда
което е 1 върху мю. Това миналия път го дискутирахме. И имаме всички основания да очакваме, от тази сходимост очакваме и да се схожда към 1 върху мю, като редица от числа. И това ще е една от, така да кажа, елементарната теорема на възстановяване, е именно да покажем това нещо. Значи теорема. Нека f нулево със сигурност е по-малко от единица. Нашата случайна величина не е концентрирана в нулата. И е собствена, в смисъл, че е безкрайност на по-малко от единица. Тогава приежи на нула безкрайност, където припомня, очакването на първата стъпка. Добре, само нещо да видя, да няма случайно, не, ги знам къде. Добре. Сега ще, на пръв поглед, знаем, нарочно ще мина по заобиколен път, за да човек да разбере идеята на това нещо. И днес се надявам да стигнем до един пример за опашки. Да видим дали е днес само. Да, днес, защото е хубаво все пак да видим някакви така по-приложени. Добре, ние знаем, че от те, върху те поникаме до върху любочни сила. Е, тогава нашия въпрос е, реално, можем ли да разменим границата и очакването? Е, това е големия въпрос. Ако можем да разменим границата и очакването, това е точно едно върху мю. Но проблема е, че априори не е ясно дали може да разменим очакването и границата. Добре. Какво можем да кажем, а само от анализа, който знаем? Ние знаем от лемата на Фату, че Лимес Инфимо, когато имаме очакване на неотрицателни случайни величини, в случая разбира се за неотрицателни, е по-голям и равен от Лимес Инфимум, но той равно е граница, защото под интеграла имаме нещо, което под очакването имаме нещо, което се схожда и това е едно върху мю. Тоест единственото, което може да докажем от анализа е, че точната долна граница на очакването не е ни те върху те или у от те върху те, ако искате, то е същото. Е по-голямо или равно на едно върху мю. Това е единственото, което знаем до тук. Защо не можем да приложим центъра? Защо не можем? Теоремата за ограничената сходимост. За нея ще ни трябва, за да може да я приложим, ще трябва да покажем, че N от T е по-малко или равно на някаква случайна величина Х, такава, че очакването на Х е крайно. И да видим в кои ситуации можем да го направим. Правилно за това, който се готви, кое да разбере някакви идеи.
кое работи, кое не работи, това е целта на човекът. Нека разгледаме специалния случай, в който какво е N от T? N от T е броя възстановявани, които се случват на за T единици от време. Това е T. Това ми е първата стъпка T1. Това е T1 плюс T2. Да кажем, третата стъпка и така излезне. Той е броя тук, това ми е N от T. Вижте, че ако T1 не може да е произволно малка, този диапазон ще го минете с нещо, което може да оцените. Т.е. допуснете, че вероятността T1 е по-голямо или равно на A, е равно на единица за някое A. Ама тогава, ако всяка една от тези стойности е по-голяма от A, аз ще ми трябва най-много A, два пъти A, Т върху А плюс едно по А стъпки. Тоест ще ми трябва най-много. Тогава N от Т е по-малко равно на Т върху А плюс една стъпки. Защото всяка една стъпка е поне А единици. Ако имам толкова на брой, да кажем цяло число, даже вземах над цяло число, де, ако взема реално, ще кажем цялото число Т върху А плюс единица, което разбира се е по-малко равно на Т върху А плюс 1. Ако направя тези стъпки като бройка, понеже всяка една от тях е поне с дължина А, това нещо е повече от Т. И аз задължително съм минал Т. Ема тогава N от Т върху Т е по-малко и равно на 1 върху А плюс 1 върху Т, което за големи Т е по-малко и равно на 2 върху А. Е следователно, тук имам следващия лимес. Тя е равна на единица върху ю. Но за целта трябва да знам, че моята стъпка не може да е произволно малка или да е нула, да ми с някаква вероятност. Което все пак, че, но все пак виждате, че с общи разсъждения, с левата на фактур и с това допълнително, тук дори без него, с левата на фактур може да покажем едно неравенство, а при едно такова допълнително изискване, че винаги имаме поне А единици живот за нашата стъпка Т1, може да докажем нещата по принципи от аналитични принципи. Обаче, за съжаление, това нещо, ако нашата стъпка може да приема произволно малко стойности, това нещо не е толкова очевидно. И така. Да видим сега как да продължим нататък. Добре. Какво можем да докажем? Значи до тук имаме само за момент да се събера мислите в главата. Добре. Явно няма да може да използваме директно аналитичен апарат, не да се опитаме да използваме структурата, която имаме. Добре. Събрахме си мислите. Само ще припомня отново тази картинка. Т1. Т1 плюс Т2, така нататък, това е N от Т, тук е N от Т плюс 1 и
тук сме траекторията преди последния път, в който сме стояли по Т. И това сме преминали N от Т. Значи това е S от N от Т плюс 1, а това е S от N от Т. Така. Нещо, което доказахме последния път на процес 2, и те за това двата курса са бързани, е равенството на Баут. Припомням, понеже S тук е случайно обобщаване, ние доказахме равенството на Баут. Обаче за равенството на Баут ни е необходимо средното да е крайно. Тоест, ако очакването на T1, което е ню, е по-малко от безкрайност, то какво е в сила? В сила е, че очакването на Sn T плюс 1 е равно на ню пъти очакването на Nt плюс 1, което е точно ню по U T. Защо е изпълнено това? Защото Nt е марковски момент. И наистина ако имаме до момента Т поне N без 1 момента на намаляване, това означава, че само за момент да се ориентира по-голямо или равно, да кажем, айде ще напиша равно на N. И това е достатъчно да проверим. Това е NT е равно на N без 1. Това какво означава? Че това е Sn без 1, по-малко или равно на T и по-голямо от Sn. Защото последният момент на възстановяване е N без 1. Т.е. това ви е Sn без 1, а това ви е Sn в този конкретен случай. Това се предопределя само от S1, S2 и Sn. Припомням, че нещо е марковски момент, ето това, в случая Nt плюс 1 е марковски момент, ако момента, в който той се сбъдва равно на N, може да се предугади, гледайки само траекторията до този момент. Не трябва да гледаме бъдеще. Значи, ако аз знам, че Nt плюс 1 е настъпило в момента N, което е еквивалентно Nt да е настъпило в момента N без 1, аз това мога да го възпроизведа само благодарение гледайки Sn без 1 и Sn. Но тук виждате, че Nt не е марковски момент. Защото Nt равно на N, за него ни трябва кристална топка, грубо казано. Защо това какво означава? Че Sn е по-малко или равно на T и тя обязателно е по-малко от Sn плюс 1. Тоест аз трябва да знам в следващия момент N плюс 1 имам изискването, че Sn плюс 1 е по-голямо от T. Тоест аз трябва да знам една стъпка напред, за да мога да определя настъпването на Nt равно на N. Т.е. мен трябва да стана топка. Аз имам моменти на възстановяване, плюя N момента на възстановяване, да знам, че това е последния до нивото Т, аз трябва да знам следващото, бъдеща стъпка. Но Nt плюс 1 обаче е марковски момент. Защото за него не ми трябва да знам бъдеще. Да знам, че Nt плюс 1 е равно на N, на базата на първите N случайни величини, т.е. S1, S2 и Sn, това е да знам, че Sn без 1 определено съм имал N без 1 момента на нарастване и в следващия N тия момент, който е текущия, вече съм скокнал над T. Добре, това е марковски момент. Това е
Затова изземахме N5 плюс 1. Защото това е марковски момент и затова е вярна формулата на Валт. Също така, NT плюс 1 има крайно очакване, което точно дискутирахме в понеделник. И затова тази лема на Валт е в сила. Двата курса са доста свързани в моменти. Добре, обаче какво е SNT плюс 1? Ами това е SNT плюс TNT плюс 1. Сега SNT със сигурност е по-малко или равно на T. И следователно, ето тук имам T плюс очакването на TNT плюс 1 е по-голямо или равно на μ от T. Защо? Защото SNT плюс 1 тук го замествам с по-голяма стойност и следователно очакването на тази стойност, която е T плюс очакването на тази случайно величина е по-голямо или равно на това. Откъдето следва, че U от T върху T е по-малко или равно на 1 върху μ плюс очакването на TNT плюс 1 върху T. От лева ние вече знаем, това ще си го запиша тук, ние това го знаем. Сега имаме обратното неравенство, което е винаги изпълнено, ако имаме крайно μ. Ако сега, ако е равно на 0, то Лиме Супремо от тези следва, защото Лимес Инфимум е по-голямо или равно на 1 върху μ, Лимес Инфимум обязателно е по-малко или равен на Лиме Супремо, а то пък като е по-малко или равно на 1 върху μ, те трябва да съвпадат. Тоест границата е вярна. Но за тази цел ни трябва ето тази това нещо да клони към 0, което също не е очевидно. Априори. Нарочно ви го разбираме не най-късия път, но да видите какви са трудностите и какви са подводните камъни. Добре. До тук добре, значи само това можахме да направим до тук, само да видим, че това нещо е изпълнено. И евентуално, ако това нещо клони към 0, всичко е наред. Един случай, в който това ще е вярно, ако някое а по-голямо от 0, то каквато и да е тази стъпка е по-малко или равно на а, защото тази случайна величина е най-много а. Като разделите на Т, това нещо отходи към 0. Значи следователно заключаваме, ако ПТ1 е по-малко или равно на А, е равно или за някоя А, то имаме, че теоремата е вярна. Значи все пак сме направили някакъв конгрес. И разбира се, μ е крайно. Но то е крайно, защото тази случайна величина е ограничена. Добре, значи ние обаче нашите стъпки нямат ето такова ограничение. Ами като нямат, ще си го наложим. Значи ще си означим с T1A
или TGA, минимума на TGA за някое А по-голямо от нула. Тогава вероятността T до A е по-малко или равно на A, е равно на единица. Защото аз или взимам T1, ако то е по-малко или от A, или взимам A, ако то е по-голямо или равно на A. Така че ето това условие е изпълнено за тези урязани, за тези нови стъпки. Но, вижте, също така тежи А е по-малко или равно на тежи, защото аз съм взел минимум между тежи и А. Откъдето следва, че по SNA е сумата G от 1 до N, тежи А, то SNA е по-малко или равно на SN. Тоест, едната траектория винаги е по-малка или равна на другата. Тоест, тук ще имам повече моменти на възстановяване, отколкото тук. Защото тук правя по-малки стъпки като цяло и по-бавно достигам това ниво T. В този смисъл, NTA е по-голям или равен на NT. Защото представете си, ето как изглежда на една картина. Ако те едно е по-малко от А, и двете случайно правят една и съща стъпка. Да кажем, значи, ако те две е по-голямо от А, ето го тук, те където искате да стигнете, значи в началото те са заедно. Обаче да кажем, това е те едно, то е по-малко от А. На следващата стъпка да кажем, те две е по-голямо от А. Оригиналното случайно нуждае да правим истинската стъпка. Докато новото случайно облуждаване, с което се сконкираме, прави точно стъпка А. И виждате, че червената траектория винаги е по-голяма или равна на синята. Тоест, каквото и да се случва, червената седи над синята. А може да са равни. Значи броя възстановяване на червената, които са тези, е по-малко или равно на броя на възстановяване на синята, които са тези. Това е SNA. Траекторията, а това е SN. Добре, първам втория част за примери и подобно. Следователно, обаче вижте, ние знаем, заради ето това условие тук, че очакването на NTA върху T се схожда към единица от T1 A. Защото за T1 A е изпълнено ето това условие. Значи за неговия, за него теоремата вече е валидна и е доказана и сега можем да използваме тази информация. Следователно, е по-малко или равно на границата, защото знаем, че съществува. Хубаво, обаче А е произволно. Ако си означите този линец упрямо с някакво число ета, имате ета по-малко или равно на очакването на ET1A за всяко А по-голямо от 0. Еми ще си взема граница към безкрайност. Което разбира се, теоремата за монотонната сходимост е точно 1 върху μ. Следователно ета е по-малко или равно на 1 върху μ и следователно заключаваме, че което трябваше и да се докаже, след 15 минути ще продължим с само да ви кажа какво. Да, след 15 минути ще продължим с един лесен резултат, само
класифицираш, нищо повече. Това ще покажем един интересен пример за опашки и за работа на сървъри, които са, по принцип, явно в тази област доста се използват, за да може да видим какво ни дават тези резултати, които са публични теоретични резултати, но да видим все пак и каква импликация имат за някакви системи, които ние се опитваме да моделираме с такива процеси. Това ще го видим в втория част.